Здравейте отново! Последните години не са леки за обществото ни, лъснаха позабравени далавери във властта и се случиха шокиращи събития, но дали сме юначни хъшове или действаме като мишоци. Тези дни не са леки за обществото ни. Лъснаха позабравени далавери във властта и се случиха шокиращи събития. Изчезна тефтерче с инициали и от основните партии се включиха в хора на медиите. БСП, подобно на ГЕРБ, обяви, че изчезването на записките на бившия шеф на комисията за разкриване и предотвратяване на конфликт на интереси Филип Златанов не става в случайен момент. Междувременно държавата е изправена пред невиждани досега трусове в икономиката, финансите, здравеопазването, престъпността, а управляващите още напасват взаимодействие. И дори културата не беше пожалена от критики. И така, ако перефразираме Вазов свободно, въпросът юначни хъшове или жалки мишоци сме, когато ни връхлитат трудности, остава отворен и до днес. Току-що ми съобщиха колегите, че третия ни гост, Мариана Попова, не можела да намери най-известната сграда в България тези дни. Сградата на КТБ и телевизията ни са в една и съща сграда. Малко сте забити, да ти кажа. Забити ли сме? Тя цялата работа ни е забита. Да ти кажа честно на държавата. Зависи къде. Нали? Видяхте в нощта на изборите. Така че Мариана Попова, уважаеми зрители, ни каза, че няма да дойде. Събичка. Да. Видяхте в нощта на изборите, в нашото студио, така, да коментираш всичко това, което се случваше тогава. Малко по-късно днес, какво виждаш, какво провиждаш? Виждам, че съм бил прав, като съм казал, че нещата ще се успокоят. Виждам, че съм бил прав, като съм казал, че трябва да бъдем оптимисти и да гледаме позитивно, наистина, позитивно за развитието на България и всеки един от нас трябва да даде онова, което носи, за да може тази държава да има развитие. Това виждам. Но не ни ли излагаха пак? Кой? Същите. Аз не го приемам така. Как го приемаш? Приемам това, че се събужда желанието у много хора, се е събудило желанието вече, по някакъв начин да бъдем наистина реалисти в кашата, в която живеем. И да се опитаме да си подредим двора сами. Желание. Вече виждам желание да се случва. И каква е причината за това желание според тебе? Ами най-вероятно хората са поумнели. Защото аз виждам една особено, така, особено приятна диалогичност в управляващите ни коалиционни партии, ако мога така да ги нарека. Тази диалогичност на мен ми харесва. Допада ти? Да, харесва ми, защото смятам, че политиците, освен, че могат да си вадат флашки, кирливи ризи, като Яне Сандански, така могат и да разговарят, и би трябвало да разговарят. И наистина, както го казвам, това не са общи приказки за благото на народа. Наистина го казвам. Не е клише. Не остава се обаче с впечатление, че всички тези фрази звучат някакси заучено днес. Кои? Ми, дори и твоите. Защото ние какви други фрази знаем да използваме? Мале го този е буклук, мале го този мръшляк, това за нищо не става, он е за нищо не става, а ти за какво ставаш, бе, Цървулко? Поради тази причина предпочитам да използваме думите благото на народа, за добруването на отечеството, така както на времето се е говорил Вазов, както са говорили Стамболов, както са говорили Славейковците. Всички тези хора, които са използвали езика ни за нещо по-различно. И не оставаш ли обаче с убеждението, че ще се превърнем в едни много добри вербалисти и не вършещи нищо хора? Защото толкова години... Затова казвам, че виждам едно желание за промяна, т.е. да започнем да правим нещо. Всеки от своята собствена камбадария да прави нещо конкретно като стъпки. Затова казвам, че тези думи... Трябва да върнем думата чест, достоинство, авторитет на личностите, авторитет на институциите. Трябва да ги върнем тези думи, защото последните няколко месеца, айде да ги нарекам месеца, може би, абсолютно изпадна от каруцата на нашия живот авторитетността към институциите, изобщо като такива. Институцията президентство, институцията Министерски съвет, институция Народно събрание. Абсолютно категорично го казвам.
Но това са същите хора, Христо. Аз в това се опитвам да те убедя. Не, бе, аз разбирам, са същите хора. Да ми повярваш. Не, бе, не, аз ти вярвам. Същите хора са, само че човек се променя. Той затова е живо, разумно същество. Той се променя. Ако... Като минеш покрай някой, пример да, като минеш покрай някой тъжен човек и като го сръчкаш в хълбоците, го погаделичкаш, що не се ли засмива? Не се ли усмихва? Така. Променят, ситуациите променят човека. И аз вярвам именно в тази промяна всъщност на човека. Някак си разсъждавам на твоите думи. И аз разсъждавам. Пък и Мариана ни даде още 15 минути, за което и благодаря. И по този начин ми се струва, че ще имаме възможност да развием тезите си и контратезите си. Което е по-интересно всъщност. Да. Някак си мисля, че боклуците, които прибиха баба Мавруда и дядо Боню в село Малко Градище, продължават да съществуват и продължават да съществуват ненаказано. И ако ти си откровен сега до край, така, кого би напсувал без грам свян? Бих напсувал целият български народ без грам свян, защото именно целият български народ допусна и това да се случи. Защото ние се страхуваме, когато стане нещо на улицата, ние се страхуваме да се притечем на помощ, когато виждаме, че някого го ограбват. Защото се страхуваме, че и нас може да ни, и ние може да пострадаме. Този страх, отколешен страх, който всъщност по някакъв начин са успели да преодолеят хъшовете, за които говорихме, този страх да отидеш и да умреш заради другия човек, заради брат си, заради сестра си, заради роднините си и приятелите си, този страх отново сме го добили от някъде. Не са ни виновни, пак казваме, институциите, защото ние ги сриваме институциите. Ние казваме, не вярвам в полицията. Не вярвам на прокуратурата. Как да вярваш в полицията, Христо? Как да вярваш в прокуратурата? Как да вярваш в съдебната система? Ти виждаш как хората всеки дневно реват от това. От нас зависи да държим отговорни тези хора, да държим контрол на тези хора и да искаме от тях. И с кое да ги държиш под контрол? С обществено мнение, с средна класа, която трябва да създадем. Къде е тази средна класа? Тя се създава, тя не се появява от въздуха. Ма 25 години не разбираш ли, че ни облъчват с едни и същи глупости? Затова ти казвам, че ние сме си виновни, де. Че ние вярваме и не си създаваме средната класа толкова силна, че да държи контрол всички тези хора. Ти средна класа ли си? Аз да. Средна класа си? Имам своето мнение, категорично защитавам го. И обществено мнение. Ти си средна класа, като в Европа. В Германия е средната класа. И средната класа не означава само статутът ти, финансовият ти, да е висок. Ама ти си единствен май от средната класа в България. Колко още са като тебе? Значи, аз съм среден човек. Средна класа. И затова съм сам юнак на коня. И пеше напред. И кога трябва да държа някой отговорен, аз го държа отговорен. Кого държа последно отговорен? Кого последно държа отговорен? Кажи ми. Сега помисли, че кажа. Помисли. Да помисли. Добре. Аз последно... лично не се сещам някой да сме държали последен отговорен. Държим ги само на думи отговорни, Христо. Не, и двамата с тебе идваме от един град, в който подобни неща последно не могат да вървят. Последно държах отговорен кмета на Карлово, именно Емил Кабаеванов. Исках да разбера защо фабриката Теодоси Марков е продадена и не може ли да се върне тази фабрика на карловци. И кой е продал? Приватизация минала, заминала, по времето знаеш кога още. И знам кой е взел. И кой позволи да се разграби фабриката, да изчезнат машините оттам, да бъдат предадени за скраб и фабриката да остане да се руши. Построена на времето от Евлоги Христо Георгиеви. Да. С техни пари. По времето, когато е строена и университета, пак от тях. Фабриката е купена от... Защото карловци тогава са пожелали фабрика, а не университет. Те са питали братята не какво искате. Да. Не само това, но и болницата в Карлово е построена заради фабриката, защото трябва да се лекуват работниците от Карлово. И фабриката вече е продадена, разпродадени са машините и става да се руши. И не разбирам защо. И попитах Емил Кабаеванов защо. Направете всичко възможно тази фабрика да се върне. Той каза да, ще направя всичко възможно да се върне. И ще си, както се казва, обещано. И кой карловец, освен тебе, друг пита за това? Не знам. Добър ден с народна музика. Е, това ти казвам. Еми, даде, ма, ето това ти казвам. Аз няма да се равнявам по тях. Те ще се равняват по мен, ако смятат, че мога да бъда техен пример. Да, но тук примерите винаги са лоши. Лошия пример е обичания пример.
Лошия... Е, ти си чудесен пример. Извинявай, че го казвам. Еми тогава... Може да ми пърнеш жеста и да кажеш, че аз съм чудесен пример. Чакай да дойде времето. Така, това, което исках да ти кажа... Чудесен пример за просперитет. Това, което искам да ти кажа, е, че ние сме захлупвани в една и съща гняз вече 25 години. И па да се отхлупим, бе. И как да се отхлупим? Ми буташ капака. И? И как? Ми избива парата. Затова има такива тенджери, ги бяха под налягане. То ние сме под такова налягане, еми, че... Затова има едно кранче, което избива парата. Жалки мишоци по-скоро, отколкото хъшове. Не. Това сме? Не, дори не е мишоци. Да. По-лошо. Какво? Ние сме чичовци, които само седат, цъкат, замерят се с думички, цъкат и нищо не правят. Чичовци не са мишоци. Защото знаеш прототипите им кои са. Аз ги наричам вербални каратисти. Те толкова добре са овладяли думите, такива мавашите ни пердашат, че оставам с едно тягостно впечатление, че ние като че ли навикнахме на тези мавашите, на тези удари. Тези, които са навикнали, така живеят. Харесвам. Е, не си. Не дай така. Е, не съм. Е, не си. Е, като ти кажам, че не съм, значи не съм. Аз съм така никога устроен. Не си бил използван. Аз съм така устроен. Никога не си бил използван за тия 25 години. Използват ме непрекъснато. Е. В театъра, в киното. Е. В радиото. Е. В доблажа. Другаде? В работа ми, в Съюз на артистите. Ме използват, е да. Използват ме, да. Не е така. Не е така. Използват ни. Дай ми пример. За мен, че са ме използвали. Конкретен пример ми дай. И от който аз не съм излязал, в крайна сметка. Защото в крайна сметка... Добре, че направи това... Когато са ме използвали и съм усетил, че са ме използвали, аз излизам... Чакай, че е модерно сега да те питам, къде беше на 10 ноември 1989? Не стига, ма занимава с глупости. Не, кажи къде беше. В казармата. В казармата? В Харман ли бях? В Харман ли? Да. И? Тичаха някакви хора по плаца. Тичаха. Викам, що тичате, бе? Той Живко паднал. Викам, откъде е паднал, бе? Абе, паднал, бе. Ама откъде е паднал? Ударил ли се? Какво е станало? Паднал от властта. Викам, ми хубаво, какво? И отидохме и се напих с фазаните в тяхното... С фазаните да. Спокойно, защото аз бях фазан. Да. По-леко с фазаните. И аз съм фазан. И ти ли беше фазан? Аз станах после. Да, напих с фазаните и това беше всичко. А, има, оставяха задръжки 3 месеца задължително, защото не се знаеш какво ще се случи. Задържаха 3 месеца тия гадни. Ето, точно заради това не задържаха всичките. Да. Защото не се знае дали няма да дигат армията, че трябва нещо да се атакува някъде. Кое да се атакува? Кой ще се атакува? Чакай сега, преди нас говориха националисти, патриоти. Виждаш, чу ги. Че... И? Като ги чу? Не им вникнах особено в думите, честно ще кажа. За мен да си патриот не означава да се сложи значка. Разбираш? Честно казвам, и двамата бяха значки. Това казвам. Не означава да си сложиш значка. Патриот, да си патриот означава сърцето ти да е разбито от желание да променеш ситуацията и да държиш на собствената си държава и на собствения си народ. Патриотите са разбити хора, са разбити сърца. Истинските патриоти. Те са тъжни, те не крещат. И са тихи. По това може да ги познаеш. Хъшовете обаче викат, крещят. Те викат да живее България, защото за тях това е единственото спасение. Единственото спасение в мъглата да избият напред. Много, много не вярвам да ти кажа на тези думи. Правим кратка пауза, за да се опиташ да ме убедиш. На кои думи? И над последните ти. Що? И как така ще разбият мъглата? Как ще те... Тя е толкова непрогледна и бетонирана тая мъгла, че... Ще ти разкажа един много хубав случай с разбиването на мъглата. Кратка пауза, уважаеми зрители, след нея отново студиото на Пряка демокрация. Здравейте отново, студиото на Пряка демокрация, Христо Мутафчиев, мой гост, и стигнахме до там, че... С разбиването на мъглата ли си? Разбиването на мъглата. Преди доста години трябваше да пътувам за Берлин да играя представление там. И имаше страшна мъгла над София няколко дни, ако си спомнеш този случай. Няколко дни подред, страшна мъгла. Не кацат, не излитат самолети и пили не могат да прифърчи. И стоиме в салона, чакаме и в един момент казват пътниците за Берлин да се приготвят, малко ще излита и техния самолет. И ние се приготвяме към вратата на летището и в един момент се чува едно и само видяхме един самолет, който мина толкова близко до летището, че просто останахме така удивени. Влезе един руснак, каза, ну, где водка?
и си влезе навътре. Ние се качихме на автобус, се качихме на самолета и в пътя, който е прокарал пияния Руснак, за да кацне на летището, ние излетяхме по същия начин. Тоест някой трябва да е луд достатъчно, за да разбие с глава мъглата и другите да минат по неговия път. Това исках да кажа, като казвам да живее България за разбиване на мъглата. И знаеш ли колко странно се получи, че след като започнахме да крещим ние да живее България от сцената на Народния театър, политиците започнаха да се завършват речите с да живее България. Само че те и това не могат да го изкажат както трябва, защото те казват да живее България. А техният възглас е да живей България. Замислям се над всичко това, което казваш и си давам сметка, че от да живее до да живее разликата е има-няма 200 години. Абсолютно. И се сещам, че хъшовете са пили вяра. Пили, пяли. Да, вяра. Вяра, да. А тук... Така, но знаеш ли, те са пили, пяли вяра, защото са били свободни. Защото са били с широки сърца, с свободни умове. По проста причина, че не са живели тогава в България. Правя паралел с нашите деца, които са извън България. Те са тези свободни млади личности, които ще променят един ден държавата ни. Увереността, която имаш, обаче, ми се струва леко патетична на приятелството ти с министъра на културата. Ама, защо бъркате министъра на културата и приятелството ми с него? Днес е събота. Вчера те гледах при колегите от BTV да го защитаваш яростно. Ще защитавам яростно, всеки, който става... беше готов да... Както и да е. Стойчо, аз защитавам всеки, който доказва себе си, че е човек, който може да носи отговорност, да понася отговорности, да си върши работата и когато сгреши, да каже извинявам се. Всеки човек, който умее това, аз ще го защитавам. Защото на тази държава и трябват личности, а не... Това е. И поради тази причина... Колко личности виждаш ти в новия министерски съвет? Аз виждам личността, която е необходима. Колко личности виждаш в Народното събрание? Слушай ми се. Аз виждам личността на необходимите за това хора. И първо, в това число на Вежди Рашидов като личност, като талант и като човек, който работи прекрасно, защото именно за това е поставен там. Да работи и да се грижи именно за нещата, които други хора не могат да постигнат. Да удари по масата и да казва, необходим е бюджет от тези колко си пари и го защитават до край. Чакай, че колегите ми казват нещо край-край. Приключихме ли, колеги? не ви разбирам. Продължава ли разказа? Да. Продължава ли? Да. Но внимавай с половите органи. Да. Това, което исках да кажа само и което не стана в дискусията в нас телевизия, защото ме вбесиха наистина с безпочвени обвинения, е това, че Вежди Рашидов успя да направи онова, което е необходимо, за да може да продължим диалога с него и работата с него. Тоест, започнахме една театрална реформа, която 50 години назад не беше пипан театър въобще. Успя да ремонтира доста театри, успя да свърши много неща, които са необходими и жизненно важни за сценичните пространства. Да не говорим, че в момента имаме перспектива с него да изградим отново стационарен цирк в София. Голяма мечта на всички софиянци, това които харесват цирковото изкуство. Това ще го има. Говорим за създаването на студентско градче по изкуствата, така както има в Хановър, в Солун, както има в Париж. Че сме живи да ги видим тия неща? Париж, да, ще си живи, да. До 4 години, ако продължи мандата на това правителство, това ще го има. Такава заявка... Има и мога да ти кажа точно къде ще се случи това. Къде? С изложбени зали, с киносалони, с театър, с всичко това, което е необходимо. Да се изнесат студентите по изкуства от студентски град, от тази вакханалия там, да слязат в центъра и да имат своето място. Това ще се случи до затвора в Банишора, където има 11 декара. На правилното място. 11 декара, които са на Министерство на културата, където може да се развие и да се направи и лаборатория филмова, а не да се ползват лабораториите на киноцентъра, който вече не е български, така или иначе. Всичко това, което е необходимо, студентите да работят. Ох, как ми звучи това като предизборна кампания? Ама тя свърши, бе!
Еми, не знам, Христо. Еми, ти може да не знаеш, аз ти казвам какво ще се случи. Имам усещането, че... Това никой не го обещавал в предизборната кампания, това искам да кажа. Знам много добре. Имам усещането, че всичко това по-скоро води към една екстатичност. Чак сега, спрем да мечтаем ли искаш? Не, не искам да спрем да мечтаем, ами, защото с мечтите си сме стигнали до тук. Е, да, не, ма, но пък тези мечти изяждат... Не, аз съм мечтал за тези неща и ще се случат. И я правят трагична. Това, трябва да се случи. Ма, какво? И тя е трагична. Ма, чакай, трагична е защото... Нали ходиш по страната? Ходи, да, играем много там. Нали играеш? Да. И нали виждаш, че като излезеш от центъра на града, в който си, в най-близкия квартал до центъра, нещата чакай да те питам различни. Тогава веднага в контра. Ти ходил ли си скоро в Москва? Ох. Скоро, питам, ходил ли си? Иди сега в Москва, иди в центъра на Москва, най-скъпия град в света едва ли, не в момента, след което излезе в крайните квартали на Москва. И ще ми говориш тогава за трагичността в нашите райони извън центъра на столицата или извън центъра. Само, на че някой ако не бяха взимали, както се говори, не го твърдя, защото трябва да го докажа, по 50 и по 30%, бяха взимали по 10, както се говори. И не мога да го твърдя и да го докажа в Германия и навсякъде. Ама другаде, това е въпрос на менталитет. Щяха да са различни. Добър ден с народна музика. Ето ти менталитета. Мишки, а ти каза чичовци. Още по-лоши от мишки. Окей. Въпросът е обаче в това, че ако ние останем на нивото, в което само се дразним от това, че някой е крал и нищо не се прави, и като няма а не развиваме контрол, за който ти говорише. Еми да. Имаме си закони, контрола липсва. Затова моята работа и като председател на Съюза на артистите, натискам и министър на културата, и да натискам всички институции да си свършат работа по контрол. Ето аз мога да ти кажа и директно за какво става просто подложение на контрола. Ако имаш, Имаме. Значи в момента, като направихме тази реформа... След като ни спряха веднъж и ни пуснаха. Като направихме отново, тази театрална реформа, се оказа, че някои от нашите директори са мишоци, за което говориш. И се опитват по най-изуитския начин да дърпат пари от държавния бюджет. Не мога да кажа конкретно. Да дърпат пари от бюджета. Знаеш как се дърпат пари от бюджета? Милото дърпа ли пари не, от бюджета? Не, в момента Милото не работи в театър, така че... Добре. Няма проблем. Въпросът е в друго. Говорите за... Цяло те хлъзнах. Извън столичните... Не, не ме хлъзга, няма да падна. Добре. Извън столичните театър ти говорят. Не ме хлъзга, няма да падна. Да. Хубав лав. Значи, понеже няма публика за представленията в някои от театрите, да речем. Така. Тъй като са високо художествен продукт, според критиците. Нали? И поради тази причина, за да може да влезе в частта субсидия, която да получи от държавата заради скъсения билет, те правят концерт на Веско Марино, да речем. И? Веско пълни залата с негови билетчета и той ги представя като представление на театъра. И прибира една голяма субсидия при пълен салон. И сега, понеже сме хванали такива случаи, изолирани случаи... И ще спрете на Веско участие? Не, ще ти обясня как ще се случи. Ще се изгради... Спрете на Веско участието. Веско ще си прави участието там, където му е място. Но не в театралната зала на еди кой си театър и то да минава като театрално представление. Това имам предвид. Ще се направи електронна система за отчитане, която електронна система за отчитане ще бъде вързана във верига с Министерството на финансите, както направи на времето Дянков с касовото апарат. Още 25 години, ако хората чакат за това... Слушай ме, ако ме слушаш... Добре, слушам. Ще разбереш. Това трябва да се случи следващите 2 години. Имаме разговори вече да се започне тази система, в която в 7 без 5 се затваря, блокира се тази система, ти не можеш да продадеш повече билети, не можеш да извадиш пари от касата и в същото това време се отчита. Представлението тази вечер в Шуменския театър е Войчо Ваню. По него има влезнали еди колко си броя билета. За тези билети са на цена, еди колко си всеки един, защото и правят и друга машинация. Значи, той продава примерно един билет за 20 лева, но понеже този един билет за 20 лева му носи една субсидия от 15 лева, единствено 15 лева, той разбива този билет от 20 лева, го разбива на 10 билета по 2 лева. И така върху всяко билет, че той получава 15 лева отгоре. А като има електронна система, той знае, че в момента е внесъл един билет от 20 лева. Чакай сега. Има контрол. Какво искаш да ми кажеш ти, че парите, които отиват за култура като субсидия, са си чиста далавера. И това продължава и до днес. Чиста далавера. Горе-долу далавера. А има възможността да се прави такава далавера. Е, айде сега мултиплицирай това по 13-15 министерства, 18 или колкото да е там.
Аз не мога да отговарям за другите министерства. Аз казвам само, че... Ти си общественик. Аз казвам, че системата в театрите и реформата, която направихме, трябва да заработи по най-правилния начин. А за да заработи, трябва да се видят къде са пробойните. Затова трябва да минат поне една или две или три години, за да се види какви са пробойните, да се изчистят пробойните и да се оптимизира системата, така че да няма изтичане на бюджетни средства. Някой... Ето, аз се грижи за държавата. Някой мисли по съвсем различен начин. Някой мисли как да открадне. Аз не мисля. Някой мисли как да присвои. Аз не мисля така. Какво ти пише на ръката? Отде се опитвам да видя какво ти пише на ръката. Побойник съм и такъв си остана. Сериозно ли това да пише? А на другата, от другата страна? Тук ли? Да. Тук само напиша същото, обаче тук кожата много бързо регенерира и го изтрих. А отгоре, отгоре имаш също някакъв надпис. Това е Христо е пич. Какво? Христо е пич на санскрит. Имам нужда да се самодоказвам, бе, като никой не ще да ми го казва. Е, как никой не иска да ти го казва? Те те харесват. Няма благодарност в тази държава. Няма кой да ти каже благодаря. Чули се сега какво каза? Сега чули се какво каза? Да, аз работя въпреки това. Чули се? Тогава не ми обяснявай. Ще ти разкажи един хубав вид. Ако не е пак с полови органи, го разкажи. Е, хубаво ще го... Или ги... Ще го малко ще го трансформирам. Един човек много обичал да прави добрини. Така. Обаче никой не му казва благодаря и той му пистисал и казва, аз няма се занимавам повече от вас. И излиза от къщата си реката до тях и вижда един човек се дай в реката. Без въобще да се замисли, скача веднага в реката, с риск живота, водопади, камъни, дървета, изважда го, прави му дишане, изкарва му водата от устата, обръща го по корем и много хубаво го наглузва. Това се забуди от хостеснала се и казва, какво става, бе? Що ви как го направи това? Че ми спаси живота, ще съм ти благодарен цял живот. Ама защо го направи? Защото бързо забравяте, бе. Бързо забравяте. Ай, той го нахлузил, за да не забрави, за да помни. Напомни! Да. Да. Да помни кой го е спасил. Така да, искам да кажа, че аз съм убеден в това, което говоря. Убеден съм, защото така ме е възпитала мама и баща ми така са ме възпитавали. Чекай, да бъда добър човек. Каза току-що най-голямата житейска истина за нашенеца. Ако някой не му го нахлузи, той не помни. Не помни. Дали да ще е за добро, дали ще е за зло. Не помни. Толкова сексуална нация. Еми, не помни. Здраве му кажи. Не помни. Знаеш ли, скоро чух едно благодаря, което много ме зарадва. За което съм щастлив наистина. И това не е само към мен. То е към всички, които работим в Съюз на артистите. Направихме в момента, успяхме да направим с Първа инвестиционна банка един, ще го кажа. И няма добре, добре, да добре, защото спокойно те са спонсори на... Направихме творчески фонд. Това е направихме социален фонд. Простотия, за която някой да път ще говори. Не, не, не. Какво в закона, закона не пише, че нямам право. Да. Аз съм го проверил. Е, точно и аз съм съгласен. Да. Освен това става право за култура. Да. Направихме за социален фонд, по подобие на здравния фонд на Съюза на артистите. Няма такива в момента аналози в другите творчески съюзи. Държа да го знаете. Социален фонд, в който определихме имената на N на брой пенсионери български, които чиято заплата е под 250 лева и в разстояние на една година, цялата и 15-та година, по 100 лева на месец ще получават всеки месец, всеки един от тези хора. Плюс двама студенти, на които ще им поемем стипендиите. И смятам, че това е прекрасно, поне за тези хора, защото те са абсолютно забравени. Изпаднали са от каруцата. И видях една дама онзи ден в офиса на Съюз на артистите, която се подаваше молба, която благодари специално на Съюз на артистите за това, че го правим. Да. До вечера има матч. Кобрат Пулев. Ами, аз Кобрата много харесвам. Ние сме приятели. И мисля, че ще му размажи главата на мене. Деца прави интересен. С пълна симпатия към твоите думи се присъединявам. Уважаеми зрители, благодаря ви. До следващата седмица. С вас се разделя екипа на Пряка демокрация. Събота, 17:30.